Давам ви една по-свежа и лятна версия на дюнера, която може да си приготвите съвсем сами вкъщи. Започваме с каймата. За да мога да го вкуся по-добре, ще пасирам лука заедно с подправките и лимона и след това ще ги умеся много добре с каймата. Умесването е много важно, за да може хубаво да смесят ароматите. Каймата е вече умесена, през това време си нарежда зеленчуците. И за мен задължително чесън. Зеленчуците са заляти с малко захин и са посолени. Сега се връщаме към каймата. Разрязал съм 4 парчета хартия за печене и с помощта на точилка разточвам каймата между двата слоя хартия. И пека за около 30 минути на 180 градуса. Докато всичко се пече, ще си направим едни много меки и вкусни арабски хлебчета за дюнер. Тъй като сместа е гореща, с помощта на дървена лъжица ще я разбъркаме в брашното. В соса ще ни трябва майонеза Хелманс, малко цедено кисело мляко и краставица. И се връщаме към питките. Когато хлебчето вече е добре разточено, го готвя на сух тиган, на среден огън за няколко минути от двете страни. Това е. Отидай да си направиш дюнер.